Вървя си бил журналистите за интервю с теб, това сигурно те възкая, но пък сам съзнаваш, че направи нещо голямо за българския спорт, частно за сноуборда. Каза със своят тренер, че не е било изненада за теб този успех, но изненада, може би, широката спортна общественост и твоите конкуренти. Кажи нещо повече за тази победа. Изненада, много странно да се каже, имам предвид, че изненада е, да, наистина, първото место, но ние знаем какво стои зад всичко това, знаем колко работа сме хвърлили, знаем как съм бил на тренировки, просто въпрос беше на време да се случи това на състезание и да успея да предам това, което мога да го прехвърля в състезанието, където е най-важно. Бяха ли шокирани част от твоите конкуренти, когато видяха какво се случва действително? Да, със сигурност много от тях са били шокирани, тъй като миналата година имах също добри резултати, просто не бяха толкова добри. Някои от тях каза, че съм направил много по-голяма крачка от нормалната. На какво се дължи тази крачка? Промени ли нещо по-специфично или въпрос на натрупване и на време? Много неща променихме, всичко е... Всичко значение. Просто не искам да деля нещата, промених някакви неща по екипировката. Здрав съм, което е важно, тъй като имам малки проблеми с кръста, но сега всичко е окей, така че тренираме и продължаваме. И накрая, ако искаш, би ли споделил за какво мечтаеш да постигнеш в спорта? Още победи световната купа, вярвам, световно първенство. Върха за всеки спортист е олимпиадата обаче. Първо мечта да съм здрав, искам да съм здрав, това е най-важното за мен и след това, разбира се, мечтата ми е златен олимпийски медал. Добре.